Ремонт по каско. Какви части слагат в колата ви? Когато избираме застраховка каско, често гледаме само крайната цена. Качеството на застраховката проличава при ремонт. Застрахователите работят с три вида части. Нови оригинални, обикновено за автомобили до 5 години. Използват се в официални сервизи, за да се запази фабричната гаранция на автомобила. Нови алтернативни части. Използват се за автомобили над 5 години. Втора употреба части. Това са оригинални части, свалени от други автомобили. Искате само оригинални части? Най-добрият момент да решите този въпрос е при избора на каско. Цената на застраховката ще бъде по-висока, но си гарантирате нови оригинални части. Истината за каското лъсва чак в сервиза. С SuperHelp избираш точната застраховка без скрити уловки. А при инцидент ние поемаме цялата бюрокрация по щетата.